Екшън! Така, екшън! Добър вечер на всички! Колко пъти сте отишли да... Колко пъти сте ходили по ресторантите и сте си поръчвали карбонара и въобще не ви е харесала? Това е защото много ресторанти използват бекон, кашкавал и сметана. Не, това нещо не се слага в карбонарата. Днес ще ви покажа как да си направите перфектната автентична карбонара. Рецепта, която от години съм следял в Италия, в Лондон и днес ще се опитам да вкарам и тук в България. Аз съм шеф Чоткин, това е моят YouTube канал. Натиснете камбанката, за да получавате известие всеки път, когато кача ново видео. Споделете, коментирайте долу в коментарите, ако искате да видите някоя друга рецепта. Това ми хареса. А какво е карбонара без спагети? Така, мама, как ти става? Така, мама, как ти става? Няма записваш, нали? 3, 2, 1. А какво е карбонара без спагети? Изберете качествени спагети, за да направите една вкусна карбонара. А ето и съставките, които ще направят тази магическа карбонара толкова вкусна, дори и вкъщи, като истински професионалист. А именно спагетите, които не трябва да липсват в тази рецепта, пармиджано, пекорино, яйца, гуанчале, което е много важно, не използвате бекон, и естествено черен пипер, прясно нарязан. Между другото, ако искате да опитате истинския вкус на карбонарата, вземете си гуанчале. Ако нямате тази възможност, може да си вземете и бекон, ако имате вкъщи. Но не знаете много от мен. 14 години бях в Италия и ако сложите бекон в карбонарата, ще ви арестуват. Така че, вие сами си помислете какво точно търсите и дали искате да опитате истинската карбонара на шеф Чоткин. Първата стъпка тук е естествено да сложите водата да заври. А междувременно ще направим нещо, което тук в България не се прави. Елате да ви покажа. Okay, let's go. Кремът вече е готов. А сега да направим и гуанчалето. Взимате един тиган, загрявате го много добре, никаква мазнина, защото гуанчалето има доста мазнинка, така че само ще си пусне, ще се сготви, ще стане хрупкаво и ще стане уникално за тази карбонара. Елате с мен да ви покажа как да го направите по-добре. Трябва да чувате този звук. Това е точната температура. Точно като в фада. Ето така трябва да бъде и вашето гуанчале. Хрупкаво, когато го хапнете. Красота. Това ще го добавим после в карбонарата. So good and tasty. Естествено, тази мазнина, която гуанчалето отпусна, която има уникален вкус, въобще не си помислите да я хвърляте. Точно това е секретът. Не го казвате на никой. Не, споделете го с приятели, защото тази карбонара трябва да докосне сърцето на цяла България. Следващата стъпка е да си напълните едно тенджере с вода, да сложите и да остане да заври. Сега гледайте цялото видео, за да разберете най-важните стъпки след сготвянето на спагетите. Защото само така ще разберете как да си направите перфектната карбонара вкъщи, като истински професионалисти, като мен. Ще ви помогне пастата ви да не залепне, а и така също ще помогне тези спагети да се ароматизират с този зехтин и пастата ще стане още по-вкусна.
Дойде време и за спагетите. След малко ги пускаме в сауната да се сготвят. Ще ги оставим да се сготвят 10 минути ал денте. Вие може да си ги изготвите както искате. Бъдете внимателно, на опаковката пише колко време и зависи как ги харесате вие спагетите. Аз съм приготвил тук 240 грама по 120 грама на човек. Това е нормалната порция в Италия поне. Тук в България не знам как ядете. Сега ще ви покажа как да разберете дали вашите спагети са сготвени дори и без таймер. Елате да ви покажа. Взимате спагетите и когато направите така, ако тук отвътре е още бяло, това означава, че му трябва още малко време. Може също така и да опитате. Абсолютно не. Още 1-2 минутки му трябват. Пастата ни е готова, махаме я от огъня и слагаме най-важната част. Сега ще ви покажа, ако гледахте видеото преди малко, ви показах това, което не трябва да изхвърляте, когато готвите гуанчалето. Тази хубава мазнина ще я загреем в тигана и ще сложим вътре спагетите. Ще ги развъртим малко и след това слагаме кремът, който ще завърши това ястие перфектно. Да си добавите вътре и малко водичка, за да стане по-кремообразно. Внимавайте само да не къвдетите яйцата. Това напомня ли ви нещо? Когато е готова пастата, добавяме вътре още малко пармезан. Разбъркваме много добре, за да стане още по-кремообразна. Слагаме вътре малко от гуанчалето. Разбъркваме отново. И сервираме. Вау! Направо не мога да повярвам. Който не си направи тази рецепта вкъщи, много ще съжалява да знаете. Само покажи колко е кремообразно. Хора, вижте. Чакай. Какъв крем. Какъв крем, вижте. Благодаря, че гледате моят канал. Тази рецепта е специално за вас. Ако искате да видите още такива интересни рецепти, може да се абонирате за моя YouTube канал тук отдолу и да цъкнете камбанката, за да получавате всеки път известие, когато кача ново видео. Също така, споделете долу в коментарите дали ви е харесала рецептата и не забравяйте палец нагоре. Благодаря на всички. Следващия път ще ви покажа как да си направите рецепт с домат, да превърнете един домат в истински шедьовър. Благодаря ви, до нови срещи!